Добре дошли във втора част на Оцвети или умри, Chapter 2. Да, втора част на Chapter 2 в Оцвети или умри. Дано ви хареса видеото ми. Надявам се първото да ви е харесало. Ще ги кача много скоро. Правя ги едновременно тези видеа, май. Както искате да го казвайте. Но ето го ключето. Интересно ми е на къде сега трябва да отида. Ключето го виждам най-рядко. Плюс онова странно нещо. Вижте, при ключа би трябвало да намеря бялата боя. Чакай, не трябва. Мисля, че при ключа трябва да намеря нещо. Но имам чувство, че трябва да се скрия някъде и така ще намеря четка. Защото имам чувство, че пропускам четка. Усещам го. Мисля, че го знам. Че пропускам четка. Това, че сега нямам боя, е много гадно. Научил съм нещо. Сега трябва да ходя навсякъде и да търся четки. Ето я. Това беше лесно. Мисля, че в това видео би... Какво? Ето. Бялата боя. Нямах идея на къде съм. Това е странно. Ама ако умра в края, ще е много гадно. Шоп. Ей! В момента да видя чудовището ще е ужасно. Не знам какво трябва да ви кажа, за да ми повярвате, че съм силен. Освен, че минах втора част от 5-тия път. Наистина, 5-тия път! Накратко, да, не съм много силен. Често умирам, но... Да мина втора част, това е супер! Избирам това. Насам ли? Какво? Победих! Минах втора част. И сега, за да ви е интересно, отиваме да видим какво се прави в трета част. Това е лудо. И гоня 100 абоната. Това за мен е щастливо, макар че 100 000 ще ми е много по-хубаво. Но мога да кажа само едно. Благодаря, че за толкова много месеца постигна 90... 16 четки! Ти добре ли си, бе? 16 четки. Така изглежда чудовището. Нека пък да видим какво се прави. Това е странно. Ще го поиграем малко.
мега яко! Макар че за първ път играя това и нямам идея на къде съм. Наистина. Нямам идея. Интересно. Видяхме какво представлява трета част и е мега яко! Май трябва чудовището да не ни вижда, че тичаме. Интересно. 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 Това мисля, че е по-лесно от първа част. Мисъл, супер. И скина не е гаден. Еми, мога да ви кажа само едно. Айде, чао!